Вчера присъствах на един трибунал – трибунал в българския парламент. Имаше Наказателен кодекс, имаше прокурори, имаше съдии и присъдата беше произнесена върху премиера на България. Национален предател, дали си такъв или не си, се решава от българския съд, колеги. Не се решава от вас, народните представители. И от двама служители на Слави Трифонов. От ИТН показахме, казвам, показахме два пъти, че не може да градим, не може да създаваме. Показахме го в първите два парламента. Сега показахме, че можем да рушим. Това е показателно за тази партия. И аз затова не съм в нея. Когато бяхме на площадите, виждахме сълзите в очите на хората. Когато обикаляхме по времето на три кампании, ние казвахме, ние ще разбием порочния модел на управление на ГЕРБ и неговите придворни. Спомняте ли си сълзите в очите на тези хора? Вие сега, колеги от ИТН, станахте част от този порочен модел. В един момент маските падат и в друга посока. Опорките за напускането на Има такъв народ от правителството се счупиха. Счупи се казуса Северна Македония. Обясних ви защо. Защото такъв казус не е съществувал. Ние там сме последователни, ясни и твърди в нашите позиции. Дали е национален предател премиера да решава българския съд, но казуса Северна Македония не съществува. И втория мотив за напускането на правителството от ИТН. Липсата на пари. Знаете ли какви пари липсват? Парите, които трябва да бъдат насочени от господарите на ИТН в определени посоки за облагодетелствуване на тези фирми. Тези пари липсват. Колеги от ИТН, аз искам да ви кажа следното. В близката седмица сте изправени пред съдбоносни решения. Съдбоносни решения, които ако послушате Тошко Йорданов, вие ще се срамувате не от тези хора със сълзи в очите, които ни изпратиха в този парламент, за да щупиме и щегъртаме и да махнеме този модел. Вие ще се срамувате от поколенията си. Вие ще останете в историята като предателите на демокрацията, като предателите на България. И за да ви обясня и да падне още една опорка на двама от служителите на Тошко Йорданов и да се разбере двама от служителите на Слави Трифонов и на техните господари и за да стане ясно защо Иво Атанасов не е бил и никога няма да продаде кауза и битка, в която е тръгнал, ще ви кажа следното. Обвиненията са, че сме купени от премиера на България половина, 1-2 милиона, че са ни обещавали постове, не са верни. Това са опорките на този служител, който винаги е бил обикновен служител при Слави Трифонов и сега си е помислил, че е властелина на пръстените. Не е, хора! Господин Ангов! Не е! Господин Ангов! И ще ви обясня защо! И ще ви обясня защо! Аз съм обвиняван от тези хора, че съм предател, че съм се продал за постове или за определени парични суми. Вчера двама колеги от парламентарната група се срещнах с тях, дойдоха при мен. Първо, секретара на партията Виктория Василева. Аз съм честен и откровен и ще ги кажа тези неща. И дойде. Тошко Йорданов ме изпрати при теб и каза, ако искаш да се върнеш, каните един предател, подлец, да се върне при вас ли?
Следващия беше колегата Момчил Иванов. Иво Тошко каза, ако искаш да се върнеш. Колеги, Тошко Йорданов ще ви превърне в национални предатели. Предателите ще бъдете вие. Предателите не сме честните, достойните и смелите хора. Ние петимата, които напуснахме тази партия. Ще се срамувате и това петно ще ви тежи цел живот. Благодаря.